Здравейте хора, аз съм Чинчминер и сега искам да кажа, че не съм снимал, просто не знам на какво да снимам, просто на Майнкрафт нещо малко ми лаги, League of Legends, там малко ми лаги и тук и не се сголо ми лаги, не знам на какво да снимам. Може да си стегла, може да снимам на Агарио, някакви други игри. Майнкрафт може да снимам с малко FPS, като се оправя. Но ще снимам някакви неща. Да. Сега искам само да кажа да се абонирате просто така за този, не за този спич, защото просто чайче. Връщам се като му намеря канала. Така, тук съм, намерих го. Искам да се абонирате за този пич. Прави интрота, харесва клипове, абонира се. Даже тук се е абонирал за малко канали, даже и за моя. Представете ли си? Аз съм се абонирал за него. Чуйте, да видя ако качи ново интро. Да му видя новото интро. Да, много е яко, просто искам да се абонирате за него също така. Типа скоро информации, томболки в някакви сървъри. Те да знам. Може да правим някакви сървъри. Така. И да, скоро може да има такова сървър, мой сървър, в който и Deadlocksвата ще бъде админ, може би, и ей той тук, чекайте само го намеря къде е. Ето, и Бограде ще бъдат админи в сървъра. Да, не знам какво направих. Да, и за него можете да се абонирате. Да, хора, не знам какво друго да кажа. Мога да рисувам. Вау. Да. Това беше от клипа. Да. Това беше от клипа. Надявам се клипа да ви е кефил. Ако е така, лайк, коментиране и сабскрайб, ако вече ви е харесало. Да, също така си направих истинска Facebook страница. Ще има в описанието. И да. Ще има долу информации, всичко. И да. И това беше от мен, хора. Да знаете, че скоро ще има клипове с едни други хора. Един друг от канала. Да, вече си промених името. Ето, както виждате. Да, хора. Ето тук виждате моите тук хора. Тук те съм дето са яки. Subscription. Ето сабскрайбърите. Да. Беше от мене. Надявам се да ви скефи нещо. Но си бъде. Да. Ай. Чао.